Директно става. Апчил? Здравейте, днес сме в сервера Thundercraft. И това ще е нещо като реклама. Той е много малко известен сервер, защото е... Нов е. Да, той е нов. И както виждате, никой не е в сервера. Ама обаче моя приятел Лондърът, като 4.3.2.1 е сложил плugin за HeroTime. А пък аз съм отблюдана. И както виждате сега ме стримна. И ме е набелязал мене, не него. Той аз съм вдъхнал живот, как мене ще е такова. Ами да, като цяло да прави капаня, аз преди малко отивам в другата стая. Ама той не беше HeroTime, не беше тикъл. Пише пази се. И аз първото, по което разбрах, е, че такова, че пише пази се на български. Щеше да го чуди. А пък и другото беше, че имаше лава около мене. Аз тръгнах, без да исках да мръдна и пишеше. Ексен Зардебил се опита да плува в лава, докато бягаше от всичко 4-3-2-1. И това вече го знам. Опа! Опа, ще го кажете опа. Опа, как ме оставя? И в другия епизод сигурно ще имам ходове, сигурно ще се разкарам филма Вайна. И да, много кико да влезе, но обаче... Това много ме трябва да се скоро Вайна да си. Ако махне с погина и го сложиш пак, дали ще ме е набелязано или не? Окей, върнах се. Аз тук джойнах се. Къде си? Тук съм изпълнен. Оръж. Малко на количката да дадем газ. Чакай, аз ще как, ти си отзаде. Аз седам отпреде, ти си отзаде. Чакай. И не мога карам. Мръдни се, дървак. Честне. Кажете, това капанче е много троващо. Ама, те ако имат флай, ще си го минават без проблеми, като мене. Туп-туп. Може някой от вас да го знае. Да, това е по-лесен капан. Сол сам да понеже е, нали, по-нисък от другото блокче. И ако тук е с... Не, така се прави. Влизаш тук и не може да махнеш. Ама обаче ако има горе цял блок, ако горе има цял блок, ще мога да излезеш. Ако горе? Да, ако има цял блок, ще може да излезеш. Ако пуснеш и после каснеш. Искам да пробвам така ще направя долу с лед. Това е много трудно. Ама служи такъв лед, Суде. Да е бавно. много трудно. Окей, това е пизото дупка. Кажи мината. Да, след като пизото дупка до мината. Да знаете, че Warshop още не е готов, трябва да сложиш табелките, ела да го покажеш. Warshop. Писах Warshop. Окей, преди малко подобрих малко и стана по-хубав май. Не знам как си мисля, че в май не е хубав. Добре. Не е зле. Обаче тия... Бива. Не, хубаво. Обаче тия... хората. Бива е. Тия филсове не ги... И мене, така става това. Така става. Така става идеално. Така става много. Тук вижте тези целите блокове.
казахте, че не ви харесва. Просто лъжа. Това, че... Моля, покажи да ги ма. Кири, ти как казваш? Ти как? О, створи. Не, заглуши се. Майко ми влезе в стаята. Само ние. Това тук е... Да не кажем на колко приличава. Подразбира се. Ладно, се прави човек така. Еми, хора, това беше такова, защото има и други лапове. Събърът е много хубав. Когато няма. И върнах се. Е, Стаята. Така, има много яки ларпове. Изключително добър екип. казах. Енд. Ела на ларп Енд да покажеш там в Полша. Ти там преди малко ли не бях това? Не, Не беше това. не беше на спална. Е, така съм направила на Енд PvP дупка. О, колко е готово. Ти си изчистил кулите. Трябва да бил ли са го? Не, не си изчистил. Колите не съм чистил, защото... А? Е, така, от тук виж къде си ля. Цака. Да! И тук... Майка му пак влиза. Да! Като напишеш... Ендеркест. Мога да ви покажа един много як бък, дете след малко ще разбере такъв. Ти с... Да, значи и се чакаме. Значи, дела сега ще ти покажа. Значи, цък. Само да видя нещо. Да видя нещо. Гледай сега. Хора, това беше клипът. Не беше това. Къде си бе? Горе, отгоре съм ти. Гледай сега. Опа, гледай сега. Гледай, моля се гледай, защото идвам, че ще реш. Това е дирито. Гледай сега. Пускаме водата и това служи нещо като стълбичка. Тук идваш, цък и се качваш. Гледай, ела слези то. Вида, верно. Его. Отходи. Само посуди за много яка такова. Запалихме, бе. Много запалихме. Много поздравя. Драко, набили го е. Тук е. Слегла ли си го бил? Биля глава. Слегла ли си го бил? Не. Защото тук си едно игранял стилите. Някакво такова. Гледай, ела си покажем един трол. Ела. Видя ли ме? Гледаш ли си? Гледай сега. Гърмя, обаче ти нали имаш такова. Аз имам такова. Анти-лагли какво беше? Гледай го това. Да е малко рад. Вместо да паля тетите. Тия кулите не съм ги бил, защото бях с един много хубав енчантант меч и тук е така.
Аз вече са... Вече... Ай! Вече това може да се пали. Не, искам да се го копирам, чакай. Това, знае, ако някой знае как се правят и тия кули, да каже. Това не може да се вземе. Знам, че не може. Ама май беше някакси, виж сега. Отстрани слагаш едно такова. Такова, значи така слагаш. Отстрани. Не съм сигурен дали беше така и отгоре. Не бикън, а слагаш едно яйце. Яйце, нали. Ама това може само креатив да се направи. И така и това го палиш. Не беше. Значи май само да тия страни. И как беше, бе? Май трябва да е с такова. Така както гледа. О, бе, 30 FPS с фрапс. Пък хората казват, че е лаги. Окей, това беше от клипа, да много ви е харесал. Абонирайте се за мен и за него, ако той е слушали. Чакайте още клипове в тази плейлиста и... Чакай, спри на място, спри, искам да те трогна. Чакай. Хайде, бе. Чакай малко. Това трогна. До скоро!